Нека да поговорим за имената в Корана и тяхното значение. Нека да започнем с името Илияс, което означава Илия. Илия е пророк и за християните, и за мюсюлманите. Името му на иврит означава Илияхо, от което Ел означава Бог, а Яхо е съкратена форма на Яхве, или буквално Яхве е Бог. Как е възможно пророк, пратен от Аллах, да прославя друг Бог? Името му прославя Бог Яхве. Другото име, споменато в Корана, е Яхя, което означава Йоан Кръстител. Името Йоан означава Яхве е милостив. Другото име е Иса, Месията. Какво означава Месия? Месия означава Спасител. От какво точно Иса трябва да спаси някой, или по-скоро света? Защо Иса е наречен Месията 9 пъти в Корана? От какво точно Иса ще спаси света? Може да се отговорите сами на този въпрос.